Няма да тръгнеме. Ние чака, ние чака. Ще чакаме. Чакам го, чакам го. То пък сето е сега едва пък. Ще чакаме. До кога? Продължително ли буката чака, не си ли? Чакам го, чакам го. А ние сме пъпъпи пайсо. Не го става. И там няма да влезе лесно. Не се знае, да. Както не разложат на кучета? Де да? Що ги иска? Булката ще го разходя сега. Айди, иди. Има ли борба? Както няма. Няма булка. Супер, ще се оставим. Марти, един въпрос сега. А, сега е въпрос. Разирате после. Какво най-много обичат жените? Ще задаваш? Охо! Да ги обичат. Нито ако го знаехме. Не беше чак да напиша. Чоколаторио. Шоколадфобия. Какво обичат жените? Парички? Близо, близо, топло, топло! Дебитни картички? Горещо, горещо! Саша, ела ти тук вече! Да задача се, задача! За деб сме дошли. За мен ли? Знаеш ли? Аз ти разведох кучето. Да? То е доволно. Рецитирахме. Добре. После Жорката пя песни. После Жорката пя песни. Да. После пак рецитирахме. Така? После давахме пари. Абе, куме! Абе, куме! Той е свикнал да се оглежда. Абе, мило, тебе банкомата по 2 лева ли ти е пускал? Ти за парите ли говориш? Да, ти е пускал. Just to let you know exactly the way I feel. Let you know. I'll be right back.
My heart's in.